В съвременното така, общество, което живеем, мисля, че е нормално да реагираме така. Разбира се, но въпреки това много ви благодаря. Очаквахте ли такъв интерес? Предполагам, си общувала с твоите продуценти и менеджери по отношение на излъчването на Перла в България. Очаквахте ли такъв огромен интерес? Защото интерес наистина е огромен. Отдавна работим в телевизия с моите колеги от много години и сме свидетели на такъв интерес много рядко пъти, то основно в времето, когато нямаше толкова много телевизии. Тогава би могло един сериал да събира толкова голям рейтинг и да го гледат толкова много хора. Сега в България има 4 национални телевизии, огромен брой други телевизии, над 50 българско горящи телевизии. Всички излъчват качествена програма, относително от някои, но други доста качествена програма. И в такова време такъв сериал да събере един телевизионен продукт, толкова огромен рейтинг всяка вечер, в продължение на толкова време, това е наистина един така прецедент, бих казал. Очаквахте ли такъв голям интерес в България да получи този сериал? Bulgaristan da izlenmeye başladığını bilmiyordum. Çok geç öğrendim. Аз сравнително късно разбрах, че той се излъчва в България, този сериал. Fakat yaklaşık 2 senedir bu dizinin Orta Doğu'da müthiş bir... Но трябва да ви кажа, че в Близкия изток от около 2 години насам има много голям интерес към този сериал. Телевизион излъчване оранлары... Там, докато преди сериала не е имало голям интерес към телевизията, изведнъж този сериал е предизвикал много голям интерес. Говорим за Дубай, за Катар, за Египет, за Йордания. Аз съм запознат, когато ние решихме заедно с нашите партньори от BTV. Ама Българистан сюрприз. Но България беше сюрприз за мен, наистина. Сега наскоро научих за това. Когато решихме да те поканим, и ние си изненада установихме, че само в арабския свят Перла е събрал близо 85 милиона зрители. И тогава разбрахме, че всъщност вие сте много по-големи звезди, отколкото ние мислихме. И това ни изненада, защото явно има харизма в този сериал и във вас, в теб, в твоя партньор, главните герои в този сериал. Може би с това се обяснява, или може би с това, че наистина успяхте и под една или друга форма да докоснете емоционалната страна на българина. И просто сте харизматични, като актьори. Благодаря ви за това. Няма нужда да ми благодариш, защото новия ми сериал чака. Имаме една поговорка в България, каза на дума хвърлен камък. Така че ти вече се съгласи. С огромно удоволствие. С огромно удоволствие. Ако трябва, аз ще дойда в Турция да снимам. Ние сме близки приятели с Таркан. Не толкова близки, колкото дори. Полублизки. Аладжа, нали? Аладжа е наполовина. Полуаладжа. Аладжа сме с... Наполовина. Наполовина. Чок якан дилис. Окей. За лични неща не искаш да говорим. Аз съм човек, който иска да коментира лично. А не, както искаш. Както искам. Добре, как върви личният ти живот? В смисъл, свободна ли си в момента? Това е най-важният въпрос, който един неумъжен, неженен мъж. Като видя хубава жена, просто почвам да се притеснявам от време на време. Какво се смеете? Моите колеги са леко невъзпитани. Свободна ли си в момента? Това е единствено въпрос. Не ме интересува кой какво, защо. Просто дали си в сърцето ти е свободно. Ако е свободно, може да ми кажеш, без да се притесняваш. Ти си популярна, аз съм популярен. Някак си на подходящи години сме. Уйгун бияшим звар. Видиш как се смее. Моята родна публика, как се смее на думата подходящи години. Клоня към така популярния в България израз стари реген. Запътил съм се нататъка. Сам си пера чорапите всяка вечер. Не давам никой да ми ги пипне. Сега ми е лесно, защото ми е счупено краченчето. Не си обувам чорапки, но сам се грижа, сам пера.
kendim iş çok iş yapabilirim. Ama ben onun çok karizmatik olduğunu, çok sevildiğini, uzun senelerdir programı yaptığını ve çok beğenildiğini duydum. Но аз съм чувал много хубави неща за вас, че сте много харизматична личност, че от години правите много успешна програма и че сте отказали на много предложения за... Само на Виктория Силстед отказах. Съеже Виктория Силстед е редактор. Да ти кажа, Виктория Силстед е на трето място в света на Playboy за всички времена. Страшни цици. Чок бит, Гюст. Шведка. Близо 2 метра е висока, но е като от мултфилм. Тя ми предложи да излезем вечерта. Каза, Слави, много те харесвам. Се съм виждала мъже, ама... Аз тогава обаче много работих и казах, не, няма да стане. Тя вика, аз мен в Лос-Анджелес. Ти нали няма да ме водиш в Анкара? Ти къде живееш? В Истанбул ли? Истанбул? Да, в Истанбул. Би той е на 6 часа с кола, мога да идвам. Идвам, вода си шоуто, 12 часа от денонощието ще ми отнема да пътувам. Няма проблем. Ако много държиш на мен и ти е свободно сърцето, няма да се противя. От сега ти казвам. Ако много държиш на мен... Не, не си длъжна сега да ми го казваш, нали? Не си длъжна сега, кай, Слави, искам те, нали? Не, ще помисля, ще помисля. Помисли си, давам ти 3-4 дни, докато се разхождаш в София. От 2-3 дни съм тук, от 3-4 дни съм тук, така че още 3-4 дни... Да, още 3-4 дни, докато се разхождаш, можеш спокойно да си мислиш. И това. Но ти не ми отговори да ти е свободно сърцето. Може да си имаш любим мъж. Колкото разбрах, си се развела вече. Sevgilim yok. Şu anda nyamam priyatel, nyamam lübomik. Всичко съм проучил. Всичко съм проучил. Преди да те поканя, знам, аз знам, иначе няма да те поканя. Да знам, че сърцето ти е взето. Защо да си причинявам тая болка на сърцето аз? Да знам, че ти си ангажиран, да дойдеш да ме погледнеш тия черни очи, аз да се влюба и после да умра от разбито сърце. Възрастен съм вече за разбиване на сърца. Добре, оставим тия шеги на страни. Знам, че няма да му вземеш. Мен никой ма не ще. Питаш ли, ма лесно ли ми е? Инджи. Как свърши перла? Разплаках се от любов. Това е. Перла, как ще свърши? Насъл бити джек, будизи. Солема. Не мога да кажа. Не казвам. Сприятелихме се вече. Деца, викаш си, ходим на гости в Истанбул. Но никога няма да кажа. Само между нас ще останем. Не искаш да кажеш? Аз ще умра. Кога? Не знам. Това е шега. Не, това е шега. Кой епизод? Анги бълим дълия си. Има ли шанс после се окаже, че умряла на ушки? Мисли, това е, всичко се е променило и те е спасил, твоята любов те е спасила. Мемет, бам, ве, мемет, спик, ще улюжа. Ние с Мехмет ще умрем и двамата. С Мехмет двамата? Да. И кинис да улюжа, ексен, не се веляме. Вигинарк е зулюжа. Един ден всеки ще умре, така или иначе. Наистина ли? Сериозно ми говориш? Жиди ми се, отоно да. От прияждане на баклава умирате с Мехмет, нали? Казвате, Мехмет, толкова те обичам, че трябва да си хапне малко баклава и ядете. Сарма. Сарми. Кюфте. Сарма и кюфте. Баклава. Мехмет са натъпкоте с сърми, кюфтета и баклави. Сърма, долма, ве, баклава. Ти прецака цялото любовно чувство, което има в себе си, Инджи. Какви са тия сърми, бе, мила? Какъв е този битовизъм? Сърми и кюфтета. Аз говоря за любов, тя ми говори за кюфтета. Можеш ли да правиш кюфтета? А, готвиш и кюфтенца. Браво, красива Георги, пък и прави кюфтета. Георги Баксана, ем дизен, хем е кюфте, я пъсим. А пък и ти в Истанбул, след на къща.